Чакам още малко. Още един-два пъти песента. Някаква друга песен, която да спее за Руби. Рубини диаманти ще да даш на английски. По-добре не. Ще намерим после камъните падат на английски. Аз намерих само текста, няма как те. Не е същото. Върви, ще не съм правил, сега не искам го просто да напиша нещо такова. Word to code, не имаше работа. Руби, Тата, official video. Да, е Тата. Не знам дали е добра идея. Поп. Руби е жената или Руби е супер? Тата е песента, Руби е... Жената. Не пее за Руби, искам да пее за Руби. А защо реши, че Тата е песента? И така изглеждаше. Ето виж пак има. Да, Руби, фит, коли не. Shift, фит, Руби. Добре, гугълниш. Song about Ruby. Руби сонг. Съжаление сме дебилизми с тази родилци. Ето и от Тата. За какво ли? Ето, Kaiser Chiefs, Руби. Ми да пусна, викам аз. Айде. Това ли беше са? Стига! Добре, пък ако ще прави някакъв микс. Но, има време. Той свърши курсова тогава. Това песен до края на курсовата, просто че ще маза вече. Именно, затова ще бъде само първия път. И след това ще трябва да правим миксче. Сега за домашно да направите миксър, с който да миксате това парче. Примерно. Мога си направите Руби програма, която да разпознава песни с заглавия в Руби заглавието си и да прави микси тя. И тя ще даде само една най-вероятно. Сещам се нещо, което не е съвсем по темата. Не е по темата, защото няма да стигнем до тази тема, но знам, че има такова. Много са смешни хората, като почнат да правят такива програмистки песни. Lady Java може да пуснеш. Това беше Lady Java. Много гледам като suggestion. Не знам дали е много тъп. Или много Сигурно е. тъп. Не има път се огледа. Това не е почва да свири. Свири. Тя песента между другото е много мъдра. И се учи на важни неща, но като цяло е безмислена. Като обяснях, защо трябва да вземем фреймворк, който да имплементира MVC и Interminter, им бях дал линк към песента за убеждаване. И хората се убедиха. И след това запомниха. Сега ще помнят как съм ги убеждал. Това не ми харесва вече. Добре, Lady Java. Нищо, че не е следното. Write and see. Няма ли Write in Ruby? Rap Music Video Java Live. Добре. Но са се постарали хората, не? Да, сериозно е. Рокли от дискети.
Сериозно. Това са много, как се казва, ние фатални мозъчни ФМИ групата. Изкривявания, да. Добре. Мисля, че беше... Мисля, че беше достатъчно, да. Рейтинг си. Защо слушаме тия неща? Няма ли рейтинг други? Няма. Спирам. Преди някой да ми е скочил вече. Защото вие сте за първи път слушате 8 пъти Кайдърчев. Да, При нас стана по-друго. Що не си направих? Що не ги преброихме? Може би сме слушали вече 20 пъти в последните 3 дена. Много лъче. Да, ще почакам още 5 минути. И после се... Ясно. Надявам се да не ти трябва. И аз няма. Не, няма да ти трябва. Добре, ли чакам още малко да дадат хората. През това време може да се запознаем леко. Аз съм Златко. Това там е Колето. На вратата е Тома. Това е Ники, някой го познавам. Да, популярна личност. И също идеята ми е с 2-3 думи, само ако може да кажете с какво се занимавате. Така ще направим едно кръгче. С какво се занимава в момента и какъв сблъсък допир има въобще с някакво програмиране. Никакъв е перфектен отговор, в смисъл нищо му няма и всъщност защо идва тук. Ти как си Сашо ли? Да, между другото не помня имена, т.е. сега ще се запознаем и аз след 10 минути няма да ги помня, извинявам се. Разсеян съм и няма да ви преча много, ще седа така седна, защото ми е по-удобно и съм мързелив, освен това. Почва, значи да, аз съм Сашо, правя вътрешни ремонти, програмиране не съм се занимавал никога, освен Ники, това, което ми обяснява някога. Значи никога, окей. Долу, казвам час и това. Окей. Деян съм аз за раз на всички. Занимавам се с строителство и архитектура, принцип проектиране на такива работи. Единственият ми досег с програмирането е когато преди години работих в стартъп и направиха Junior QA. И ако въобще мога да се нарече някакъв досег с тази среда. Да, негативен в случая, нали? Сблъскал си се с програмисти поне. Всъщност, тук съм, защото аз съм искам да стартирам стартъп евентуално в един момент и това ми е много. Да, определен, много хубав избор за Ruby имам предвид. Аз съм Патрик. Уча в училище за компютри и ми е интересно, но уча за Ruby. Окей, иначе сте учили всякакви други неща, подозирам, защото си в това училище? Учил съм малко от C и Delphi уча. Окей, откъде си стигнал? В смисъл, пишеш ли, не пишеш ли? Пиша си, записвам си такива неща. Иначе в това още не съм напреднал много. Окей. Интересно. Не, аз тогава задавам въпроса в смисъл, думи като енкапсулация, наследяване, агрегация, говорят ли ти нещо или говорят ти? Окей. Аз съм Митко, уча в същото училище като него. Занимавам се с... знам малко Delphi, C, C#. Още съм се занимавал с HTML, CSS, JavaScript малко и просто искам да научим и Ruby. Окей. После ще ви кажа нещо. Казвам се Младен, здравейте на всички. Аз съм от Техническия университет София, студент съм в 5 курс.
съм се занимавал с Java, с C, C++ и C-Sharp. И като най-уверен съм се занимавал с Java и C-Sharp. С C++ малко съм се занимавал. Просто дойдох тук, защото Ruby, един мой приятел се говори с него и той е ходил на Ruby в Софийския университет и беше много доволен. И аз реших да дойда да видя що за език е, що за предизвикателство е и ако мога да се... Окей, да. Руби е много хубав език. Да. Това е забавно, че познавам много хора, които са преминали от един език на Ruby и след това са се върнали на първия. Малко са. Здравейте, моето име е Стилян. Уча в ФЕМИ, Софийски. До сега съм се сблъсквал само с C и C++ и в момента започнах да изучавам C-Sharp и Евентуално и Ruby. Окей. Ти си коя година? Втора. Втора, защото всъщност в ФЕМИ, ето всички сме инвалиди първата, не нещо да кажеш различно. В ФЕМИ всъщност има курс точно на Стефан Кънев курса. Да, обаче наказах, че е доста труден. Тежък. Да, малко по-добре. Здравейте, аз казвам Ивайло. Работя в рекламна агенция. Член съм се сблъскал с нито един от тези езици. Супер. Просто абсолютно нещо ново е за мен. И дойдох тук, защото ми е интересно да науча нещо ново. Окей. Привет, аз съм Иван и дойдох тук, защото е интересно. Не за първи път, но за първи път се сблъсквам с Ruby и ще бъде интересно да видя за какво става въпрос. Предишен опит някакъв какъвто да е? С програмирането по .NET, писал съм на PHP, малко JavaScript и там. От PHP на Ruby усещането е много приятно. Това го казвам от личен опит. Каза си, вау, колко може да е хубаво. Здравейте, казвам се Илана, уча магистратура в ФЕМИ и биомедицинска информатика. Тази година за първи път се сблъскам с програмиране, Java и Python, но не чак толкова добре. 4 месеца съм научила. Окей, това е готино. Разширя си кръгозора един вид. Разбирам и само да стане. Аз уча в техническия, втора година, писал съм на C и на Java. Окей, си Java, каква специалност си? Така си. Да, окей, там е така. Добре. Компютърни системи. Окей, всъщност въпросът го задавам, защото този курс специално е за съвсем начинаещи. Обикновено за хора, които това е първи език. Няма лошо, ама може да ви е скучно. От тази гледна точка. Сега, ако искате останете малко, въвеждащата лекция е съвсем лекция. Разговор, бихме го нарека повече. Беседа, сетих се това хубаво български, тук бях забрал. Даже 26 руски происход. И ако установите, че ви е скучно, и най-вероятно ще е така, ще видите, ще ви дам презентациите къде са и така нататък, ще може да ги разгледате. Но пък тогава ще ви зариба за следващия курс, който вече няма да ви е скучен, на тези, които са писали C, Java и така нататък. Това, което не е този курс, понеже много често човек почва да учи първи език, се сблъсква с това, че хората му казват, да, в този език това се прави както в еди кой си друг език, нали? Тук не го правиме. Ние всъщност спираме да чакаме. Събрахме се, окей. Тук няма да го правиме, ще говорим много общи концепции. Ще започнем примерно, че той е толкова променлива и това се случва. Това го казвам на хората с опит. Иначе ще се радвам да продължите да идвате. Нали, и ще е много добре, ако ви стане скучно, обаче кажете, нали, смисъл, защото си знаем. Добре, аз ще почна с така целите на този курс, крайна сметка. Смисъл и нашите и вашите цели. Една от тях е естествено да продължите следващия курс, който готвиме в момента. Като следващия курс е програмиране на Ruby и Ruby on Rails фреймворка. Подозирам, че като попитам ли колко хора не знаят какво е фреймворк, този път ще бъде по-малко. Колко хора не знаят какво е фреймворк, въобще като думичка. Окей. Фреймворк може да го кажем като библиотека от вече написани неща, които вие може да ползвате на готово. Сглобени под някаква форма, която да ви е удобна. Някои от хората, които не знаят какво е фреймворк, чули са за Ruby on Rails?
които не, защото които знаят, вероятно са чували, пък и Ruby on Rails е фреймворк, в смисъл. Това е достатъчно добро обяснение да случва за сега. Ruby on Rails е този фреймворк, който се използва, всъщност Ruby стана много популярен благодарение на него, до голяма степен благодарение на него. С него се правят web приложения, казано най-общо. Това, за което хората използват PHP, обикновено за това използват Ruby с Ruby on Rails, да кажем. Те и PHP го използват с нещо отгоре, често. Нямаше да споменавам други езици, почна се. Така че една от целите е всъщност подготовка за влизане, понеже този курс вече разглежда малко по-надълбоко нещата. По-сериозен е, на финала на този курс очаква, че ще бъде произведен някакво приложение, което ще наподобява Twitter и ще бъде работещо и вие ще си го направите сами. И би било трудно за човек, който е съвсем напълно начинаещ. Още повече при веб програмирането се инволват и още няколко технологии, ако трябва да учим и Ruby от самото начало и какво ли още не какво ли още не, но и още няколко неща става сложно. И затова правим една така лека подготовка, пък и да се запознаем. Това, което ще покриваме е най-основните неща за Ruby. Ще вмъкна нещо, прекъсвам. Има ли някой, който смята, че въобще не разбира английски и думичка е така не мога да схване тук? Нямаме, супер. Покрива най-основните неща. За запознатите хора, примерно, включително не покриваме неща като наследяване в класове. Дори до там не стигаме, не се интересуваме, съвсем основно е. Целта е по-скоро да усетите езика, да направите 2-3 неща, да усетите не точно езика, да усетите някакъв вид програмиране, някакъв вид език. И сме избрали Ruby, защото Ruby е много готин да точно с него да си играе. Като някаква крайна цел е да имате достатъчно знания, да правите някакви дребнички неща, някакви малки тулчета, малки неща. Игрички, да. Примерно. Ма някакви много прости игрички. Snake. Не, по-просто. По-просто Snake. Snake е сложна работа. И така, дребни неща, всъщност целта е по-скоро някакви точки, които биха ви помогнали с нещо в ежедневието, може би да си смятате или аз не знам какво. Друга цел е да можете да почнете да четете всъщност по-сериозни книги за Ruby при желание или да участвате, да гледате повече по-сериозни уроци, да се включите в по-сериозни курсове, като следващия, който, нали, мисля, че добре да спомена. Само едно прекъсване, здравей, аз съм Златко. Аз съм Дилян, извинявам се, че закъснях. Няма никакъв проблем. Ние слушахме една песен 4 пъти, просто ни писни и решихме да почнем. Задавам един въпрос само с какво се занимаваш в момента и какъв ти е сблъсъка с някакво програмиране въобще и един вид защо реши да се включиш в този курс. Дизайнер и да кажем, че искам да се преквалифицирам. Окей, супер. Сблъсък някакъв с други езици, дизайнер, веб дизайнер или дизайнер, графичен дизайнер? На всичко като цяло. В смисъл интериори и екстериори. Окей, разбрахте. Сблъсък с езици за програмиране? Абсолютно basic. Окей, супер. За това е курса. Една от целите е да даде това да ви помогне да започнете, защото човек обикновено като започва и хване книги, първо не знае коя книга да хване, после хваща книгата, където се започва с Ruby е като езика Хикс и за разлика от езика Хикс нещата стават еди как си. Или така няколко думи, които всеки един човек, който се занимава и смята за някаква абсолютен нула, нали, всеки би трябвало да го схваща това нещо и в книгите има някакво такова очакване. А пък всъщност за човек, който не се е занимавал, някои неща не са толкова прости. Това ми беше примерът, че подозирам, че повечето от непрограмиращите хора тук са разговаряли някакво с програмисти и примерно са се опитали да ги питат и са изпадали в шок и на финала са си казали, окей, този човек нещо не му е наред, нали? Аз го питам някакви прости неща, той ми обяснява, нали, и говори някакви думи, които никой не го разбира и само абревиатури споменава.
И това е стандартно. Смисъл, човек, който се е занимавал за него, това е стандартен език на говорене. Нали? Той си ги знае нещата, хората около него ги знаят, а пък всяка една дума е много основна, за да обясниш въпроса, който примерно ти си задал. В същото време изисква много време да бъде обяснена самата теза. Тук стигаме на тия най-основни думички. Целта на този курс е да можете, освен други туториали за Ruby и други туториали за Web Development, с Ruby on Rails е целта в крайна сметка. Това е просто подготовката. Това забравих да кажа, че съм го казал, нали, с Ruby on Rails. И разбира се, нали, да се върна пак на това нещо, подготвяме много хубав курс, който след това, нали, мисля, че много ще ви хареса. Rails го препоръчвам на всеки като фреймворк. Реално от него проистичат много от останалите неща, с които се пише, с които се правят това приложение. Сега, тук е един въпрос, тук може би забравя да спомена. Опитваме се да държиме нещата lean, отпуснати. Това в момента е много модерен термин, нали, така отпусната разработка на софтуер, lean development. И тук се опитваме да правим същото. Тоест, от тази гледна точка, нали, говорим си на ти, прекъсвате ме, правим разговори, когато се налага. Ако е нещо много дълго, след първоначалните, там те се водят 3 учебни часа, около 2 часа, си отделяме около половин час, още ще седиме тук, ще може да се говорим така нататък. Ако е нещо кратко, нещо забележите, някаква тъпотия съм написал, казвам някаква пълна глупост или нещо този сорт, ме прекъсвате, правим си разговора, продължаваме, нали? Свободно е, нали, предпочитано ще е по-добре, ако стане по този начин. Също тук само един въпрос е всъщност защо човек иска да се научи да пише код. И тук очаквам да ме заринете с някакви причини, които те са няколко всъщност и много стандартни. Даже ще прекъснем, сега се запознаем с здравей. Аз съм Златко, забравих да кажа, да, това е Колето, тебе се посреща Тома. Пък правим прекъсване, защото си задаваме един въпрос, 3 въпроса. С какво занимаваш в момента? Имаш ли някакъв, какъвто и да досег с програмирането? И защо реши да дойдеш тук? В смисъл на този курс? Аз съм програмиране, принципно, Ruby като език не съм го учил. В момента не работя, но се занимавам с такива проекти, лични мои. И по-нататък, евентуално, бих се мерил някаква работа. Софтуерни проекти? Да. Окей, супер. Най-грешка така. Много хубаво. Най-грешка всъщност и така. И исках да видя за какво става въпрос. И по-добре, принцип човек може да се научи и сам според мен в днешно време на повечето езици. Исках да видя какво е как ще бъде примерно в този формат. Окей. Преподаватели и преподаватели. Леко се отклона, само ще се забравя въпроса. Ruby с каква цел с каква цел те интересува? Т.е. как ще го използваш? Game Development, Web Development? За сега са Ruby on Rails, по-нататък бих желал да работя Web приложения. Окей. Просто да разширя знания. Окей. След малко ще вмъкна нещо, просто ще изчакам да видя дали още някой се включи. Вмъкна го в началото, ама случиха други хора. Така, кажи ни защо мислиш, че човек трябва да се учи да пише код? Ти пишеш код, учил си се, правиш игри, това е чудесно. Така почна. Значи нещо време, това логично с технологията се развива. Това не е само като професия програмист. Тези знания се изискват, защото няма всички сфери, но доста сфери вече. Може комписирането и така нататък. И това нещо имам чувство, че аз лично имам чувство, че се превръща в нещо, което е мейнстрим. Вече не е както наречем 10 години, 5-10 години, където по-малко хора. Да, един вид вече е модерно, да. Да. Окей. Което според мен си има позитивни негативи. Няма се пак. Това е част от еволюцията. И е готино. Окей, някакви други причини, всъщност хората, които не са го правили, защо искат да се научат да пишат код? Аз да кром. Пробвай. И аз се изживявам като много креативна личност. Така. И имам усещането, че това е на арт персоните новия начин за изразяване. Може да създадеш неща от нулата, да се вика. Ще подобри начините на изразяване. Да, още не е такъв. Окей, така. Това е готино. Още някой.
Защо ви дойдохте да завършите да пишете код? Защото отлично искам да направя нещо за това вече. Защото Искаш да креатваш. Искаш да правиш някакви неща, да създаваш. Никой не казва, защото съм чувал, че има високи заплати, което е интересно. Наистина никой не си го мисли. То може всеки си го мисли, никой не казва. Това не е лошо. Твърде стандартно е. Или, примерно, гледах офисите на Google и ми струва много готино и бих искал да работя на такова място, където да карам скутери. Нали? Също никой не го казва. Искам си намеря по-хубава работа, примерно. Окей. В общи линии, това, което всичките тия неща, които всеки човек си ги мисли, в смисъл всеки човек си мисли всичките тия работи, малко или много, защото искам да правя неща, искам да ми е интересно, искам да взимам повече пари, искам да работя на по-хубаво място. Що случиме да пишеме код, в общи линии вярвам, че това е обобщение на всичките тези неща, защото искаме да се подобрим живота. И реално аз лично вярвам, че човек, който пише код, се подобрява живота по един или друг начин. Имаше една мисъл на Стив Джобс. Не казвам, че Стив Джобс е най-великият човек на земята, нещо код, мисълта е хубава и всъщност ще пусна едно филмче, което започва с нея. Извинявам се, някой иска ли субтитри да пусна това? На английски обаче, няма ги на български. Някой друг, някой иска ли? Някой знае, добре. First time I actually had something come up and say hello world. I made a computer do that. It was just astonishing. Learning a program didn't start off as wanting to learn all of computer science or trying to master this discipline or anything like that. It just started off because I wanted to do this one simple thing. I wanted to make something that was fun for myself and my sisters. And I wrote this little program and basically just added a little bit to it. And everyone needed to learn something new. I looked it up either in a book or on the internet and added a little bit to it. It's really not unlike kind of playing an instrument or something, or playing a sport. It starts out being very intimidating, but you kind of get the hang of it over time. Coding is something that can be learned, and I know it can be intimidating. A lot of things are intimidating, but what isn't? A lot of the coding people do is actually fairly simple. It's more about the process of breaking down problems than sort of coming up with complicated algorithms as people traditionally think about it. You don't have to be a genius to know how to code. You need to be determined. Addition, subtraction, that's about it. You should probably know your multiplication tables. You don't have to be a genius to code. You have to be a genius to read. Even if you want to become a race car driver or play baseball, or build a house, all of these things have been turned upside down by software. But it is, computers are everywhere. Do you want to work in agriculture? Do you want to work in entertainment? Do you want to work in manufacturing? It's just all over. Here we are, 2013. All depend on technology to communicate, to bank information, and none of us know how to read and write code. When I was in school, I was in this practice school group called the Whiskies, and people found out, they laughed at me, and all these things. And I'm like, man, I don't care. I think it's cool, and I'm learning a lot. And some of my friends have jobs. Our policy is literally to hire as many talented engineers as we can find. The whole limit in the system is just that there just aren't enough people who are trained and have these skills today. To get the very best people, we try to make the office as awesome as possible.
helping people by using computer technology, it would have changed my outlook a lot earlier. To be able to actually come up with an idea and then see it in your hands and then be able to press a button and have it be in millions of people's hands. I think we're the first generation in the world that's really ever had that kind of experience. Just think that you can start something in your college dorm room and you can have a set of people who haven't built a big company before come together and build something that 1 billion people use as part of their daily lives. It's just crazy to think about, right? It's humbling and it's amazing. The programmers of tomorrow are the wizards of the future. You're going to look like you have magic powers compared to everybody else. It's amazing. I think it's the closest thing we have to a superpower. Great coders, productivity rock stars. That's it. Окей. Това беше идеята. Така хората го казват много добре. Не знам аз дали мога да вмъкна нещо. Това между другото е филмче, което е в Америка. Са решили да обучават, са установили, че децата ви трябва да слушат от училище на такива работи. И това е програмата, която го организира. И подозирам, че се прави. Америка има при щатите. Така че и за следващия въпрос, защо пък да учиме точно Ruby? И тук може би ще отговоря. Ruby е много приятен за мен лично език и всъщност съм забелязал, че хората, които се занимават с Ruby, са доста щастливи. Ruby, как беше? Създателят на Ruby беше казал, че Ruby е език, който е оптимизиран за щастието на програмистите и че за разлика от други езици, където те са направени така, че да обслужват компютрите един вид, нали? Хората да виждат така, че компютрите да ги разбират, Ruby се прави така, че да бъде полезен на програмистите повече, отколкото на компютрите, естествено е полезен на компютрите. Но в общи линии, поради същата причина можем да учим и Ruby. Продължим нататък с малко ресурси. Ще дам няколко други неща, с които може да се подготвите. Както вече споменах, този курс върви малко бавно. Съвсем нарочно върви бавно. Върви бавно, за да може човек да не се чувства загубен. Върши работа. И за тази цел всеки би могъл да си помогне с разни други неща. Като сега най-отгоре, първото нещо, това е отново един курс, за който мисля, че не споменах този днес въобще. Това е курса, който готвиме на тема Ruby on Rails. Ще започнем малко след като приключи този. Втория линк е единственото нещо, което няколко трябва да записва, единственото нещо, което може да си струва човек да запише. Тук се намират слайдовете, които в момента въртиме. Аз буквално там ги отварям. Тъй, че всъщност там ги има всичките, включително тези, които са малко по-напреднали от тук присъстващите, могат да отидат на тези слайдове да разгледат докъде ще стигнем. Мисля, че последната презентация не е завършена още, но горе-долу докъде ще стигнем. Така, следващото нещо е много интересно. Това го препоръчвам на абсолютно всеки, честно казано, който е в тази зала, който не го опитва до сега, разбира се. Това е една малка страничка, която не исках да отворя тук, където се отвори, исках ето тук да отворя. Това е нещо като малък курс, като много леко въведение в Ruby, направено в браузър, където в ляво ви разказват разни неща, а в дясно имате конзола, в която може да пишете разни работи. Добре да не пишете такива неща, това връща грешка, разбира се, защото не означава нищо. Те в крайна сметка ви водят, обясняват ви, казват какво да напишеш и какво ще се случи, като го напишеш, защо това се случва. Може да заменим с Hello. Сигурно бихме могли. Абсолютно. Защото си пазим Hello World. Добре. И така нататък. Много е готино, много е приятно, много се случва от само себе си и човек на финала всъщност остава с някаква концептуална идея защо е то Ruby и защо е то въобще писането на някакъв код, макар и на много елементарно ниво. Повечето ресурси, които съм събрал и които ще разгледаме тук, са точно такива, защото не искаме да навлизаме по сериозния начин, искаме да навлезаме по приятния начин.
като си играеме с езика, който сме харесали, като се забавляваме с компютрите, а не като се готвиме за домашни изпити, защото това е важно, защото не можеш да станеш програмист, ако ти това не го знаеш. Не? Те нещата идват от само себе си обикновено. Ако на човек му стане интересно, това е моята вяра, ако на човек му стане интересно, той си намери времето, си прекара времето, което му е необходимо, си научи нещата, му стане на сила. Не се получава. Третото нещо е една книжка, много лека и тя е много бавна, да наречеме. И всъщност текущия курс се правим по нея. Слайдовете в общи линии са извадени от нея. Аз говоря, разбира се, за съвсем различни неща от това, което пише вътре, защото естествено не помня вече какво пише вътре. Но в общи линии, така като точки е същото и съответно покривам горе-долу тези неща. Следващото нещо също го препоръчвам, това е подобен интерактивен курс, в който отново по подобен начин се учи Ruby. Ще го отворя само да го разгледаме, ако се отвори. По подобен начин се учи Ruby, където има леко описание, след което има конзола, където човек си написва кодчето спрямо това описание, дава run, вижда какъв е резултата, продължава нататък, и така отново много лежерно, много приятно се навлиза. Аз самия, както споменах, ги харесвам тия работи, много ми хареса, като започнах аз да уча Ruby, че има много такива неща на тема Ruby. Има и на тема други езици, но специално Ruby може човек да учи, имам чувството, поне в началото да започне почти изцяло с такива неща и видеоуроци. И са много силни. Комюнитито, хора, които пишат Ruby, много се опитват да го представят по този начин, защото философията на езика е такава, така или иначе, малко или много. Следващите неща са... Това също е една интересна книжка. Тя е малко на другия принцип, аз обикновено ги смесвам в някакъв момент. Тя ви хвърля директно в кода, казва, ето това е код, това прави това и почва да обяснява по него. Мисля, че е много успешен начин за учене също. И останалите са два сайта с видеоуроци, за нещастие мисля, че са платени, не съм сигурен точно Ruby уроците мисля, че не са, Try Ruby мисля, че всъщност е нещо, което е на тези хора. Там имат един безплатен курс за Rails, много приятен, на мен ми харесва, Code Academy е друг такъв сайт, Odin Project е също един сайт с ресурси за учене на Ruby, подготвени по приятен начин. В общи линии на всеки, който е тук, мога да препоръчам да хване отгоре надолу нещата и да се забавлява с тях колкото може. Книгата може и да не я чете веднага, реално. Ако идва тук, аз малко или много ще я мина тази книга, така че това е не толкова задължително, нищо не е задължително реално. И да види какво ще стане. Следващото нещо, което мисля, че е много задължително, особено на гейм девелоперите в залата. Това е една игра, която много е готина. RPG в стил Dungeons and Dragons, може би. има много готин саундтрак, да, невероятно е въздействащ. Където управлявате един рицар, който трябва да бие разни лоши гадове и го управлявате с Ruby и играта е, според мен, е много забавна. Това вече аз го пуснах. Това ще те погледна лошо, не се усети. Само, че го пуснах отново некъдето трябва. Играта е инди стайл. Вече съм си направил не знам колко нови warrior-и. Той се казва Buttercup. Мисля, че идеално сте ме заварят. Това може да ми стане ника. Избираме си beginner level. И в общи линии това е, имаме една стая, в която, не е стая, дънжън някакъв, в който рицарят трябва да свърши някакво нещо. Отгоре се обяснява как се случват нещата. Учат ви на някакви неща. Дава много готин, според мен, усещане защо е това обекти, методи на обекти и така нататък. И тази ще минем едно-две нива. Казвате му. Вие го бях. Сега ще си изключа компютъра между другото за малко. Рънвате и рицара се движи според кода, който сте му дали.
след което вече изведнъж се оказва, че имате и някой да биете и трябва да понапишете още нещо, нещата са много приятно обяснени. Играта, между другото, в началото изглежда простичка, но става доста челенджинг и реално, освен, че това нещо трябва да се изкоди, трябва и да се измисли как да се минат нивата. И готина, забавна е, препоръчвам я. Ако забравих да го кажа, ще го кажа, целта да си играеме, докато учиме. И това е много директен начин директно да се играе и за всички начинаещи играта ще е трудна, но няма проблем, това е начинът в крайна сметка. Това ще го спра да не няма да пусна звука по инерция. Следващи няколко неща, с това са си вече няколко книги. Според кой колкото време, желание, каквото и да е, книги има много, тук съм извадил няколко. Ако трябва да съм честен, съм извадил точно тези, защото ето тук хората ги препоръчват и реших да им се доверя. Аз самия не съм чел почти всички. Започват в общи линии така леко с ниво на трудност и поне това, което аз знам, са хубави книги. И всеки, който му се дочете. На всичкото отгоре всеки човек учи различно. Един ще учи с игри, друг учи с четене, трети учи с слушане. В крайна сметка човек се избира с това, което му е най-лесно, който му се четат книги. Тия са хубави, аз лично обичам да чета книги също по въпрос. И това са няколко по-скоро читовете и наречени. Не вярвам в момента да са полезни реално. Това са неща, където хората са извадили използвани, често използвали неща в Ruby, така на едно, така че човек, който вече знае какво търси, но не може точно да се спомни, да му е лесно. Относително по-полезното нещо, това е последния линк. Това е на практика официалната документация на Ruby и всъщност в един момент много често човек стига до нея. Но от друга страна, аз лично поне рядко минавам през сайта на документацията. Google е много добър ресурс. Google интересуваме как се прави в Ruby еди какво си и той ми дава линк към документацията. Върши много хубава работа. Сега ще поговорим малко за как си мисля, че ви трябва да се случва ученето, за да продължиме. Има едно правило, което го прочетох в първата си книга за Ruby, която аз прочетох. Кажи първо за документацията. Какво да казва документацията? Защото хората не са такова. Документацията е място, на което можеш да прочетеш в общи линии всичко, което те интересува, но рядко в вид, в който ще ти хареса. Да го кажем така, чудесно място е, защото там ще намерите... На Ruby документацията, между другото, е една от най-приятните документации, които съм чел, но отново езика е изграден в езика има направени разни неща, да кажем, и те там са описани по азбучен ред. И това е за това, това е за това, това е за това, това се ползва така, това се ползва така. Когато човек иска да програмира, трябва да започне малко от другата страна, да научи 5 неща и да знае как да ги изглоби и след това да добави 6, 7, 8 и на финал, като знае 20 неща, документацията му е полезна, защото няма да ги запомни всичките. И когато се чуди нещо как се правеше, там е място. Ако трябва да съм честен, в може би първи курс в университета, реших да уча PHP, отворих документацията на PHP и реших да изчета. Мисля, че стигнах може би до половината, преди да установя, че това е абсолютно безполезно действие. И след това си взех книга, която беше по-нали такава, нали, сега тук напиши това, тук напиши онова. Сега, една от първите книги в Ruby пишеше нещо много важно, което аз мисля да го спомена. Една от първите, които аз съм чел. Което аз мисля да го спомена, когато човек иска седне да учи и да се занимава с някаква такава дейност, умствена наречеме. Това е важно и затова съм го сложил на първо място. Ако някой случайно не е свикнал да хидратира, това свърши. Аз ще отвиквам явно днеска. Ако той не е свикнал да хидратира докато работи или докато учи или такова, сега е момента да започне. Взима си шишето с вода, чете си уроците, играе си на Ruby Warrior, каквото и да е, и се налива. Аз тогава установих, че това наистина работи. Помага. Освен това като цяло е полезно. Няма що да споделяме. Както и програмирането като цяло е полезно, независимо от това дума. Водата също е полезна. Ако е бира. Моля? Ако е бира. Ако е бира, не. Има... Също така,
Всъщност да, имаше някакво такова, че човек работи малко по-добре на много малко количество алкохол и тя е една така крива, нали, как му се покачва работоспособността и след това обаче това да е много рязък и много остър. И не можеш да го оцелиш, а някакси освен това ти трябва да се поддържаш непрекъснато и често казвам, аз не съм ми опитвал да го цела. Ако трябва да съм честен, има много определен вид удоволствие в това да пишеш код леко пийнал или повече пийнал, но това не води до нищо хубаво. Просто забавно е наистина, но рядко води до нещо хубаво. Тъй, че да, препоръчвам също, нали? Нали имаш 18? Кой беше ученик? Добре, извинявам се тогава. Да не говоря лоши работи, нали? Другото, което според мен човек трябва да се научи, това е да не се страхува да скача в дълбокото, да го кажем по този начин. Много често човек си казва, добре, аз това не мога да го правя, защото трябва да науча 8 неща едновременно. Нали, това на последните години стана много масово точно в разработката за web. Понеже човек му трябва 3-4 езика, да ги наречеме, с които така да затвори цикъла, ако иска да прави всичко той. И което не е задължително, нали? И човек си казва, окей, това е много сложно, въобще няма и да пробвам. Или нещо от сорта на, да, бих пробвал, обаче взема да го щупя и затова не смея. Ако случайно някой тук се страхува да го прави, сега е момента да спре и да чупи, да се мъчи, да... Мъката е част от удоволствието, чупенето е част от процеса на учене в крайна сметка. Хубавото е, че като работим с компютъри, там в още линии няма фатални неща, освен ако не хванеш чука, нали, буквален смисъл на думата. Когато се е счупило, може да се поправи. И всичко е наред. Това подозирам, че всеки, който е дошъл тук, го притежава, но в крайна сметка човек трябва да е любопитен и да си задава въпроси защо, как и да продължава да копае просто защото му е интересно. Всичко останало идва вследствие. Това е нещо интересно така от личен опит, да го кажем. В кавички не съм депресиран и че съм бил някога депресиран, но човек, когато се занимава с тази професия, много често стига до един момент, в който удря една стена и стената го удря него и той започва да удря и накрая се чувства много зле от това, обаче продължава да удря стената и всъщност това е част от процеса. Когато ви се стоварят твърде много нови понятия наведнъж, всичко изглежда абсолютно невъзможно, да кажем, или твърде трудно, човек просто трябва да продължи, в един момент просто нещата се наместват, мъглата се дига и човек си казва, да, схващам го. Просто така учиме. Човек, за да може да учи, трябва да има нещо, с което да свърже друго нещо, а когато е съвсем в началото, реално той няма с какво да свърже понятията, които се обясняват тук. И е възможно да се получи малко ефект на, окей, нали, това е много лежерен курс, ще е много лесен, ще върви много плавно, ще ни се обяснява много готино. Дано. Но отново има понятие, отново може човек леко да се почувства сдухан. Хубавото е, че когато минеш през това нещо, пък има един много забавен елемент на приятно усещане. Независимо дали си научил нещо ново, дали вече пишеш код, обаче не можеш да направиш нещо, защото е много гадно и накрая успяваш, или каквото и да е, нещо не тръгва. Това е горе-долу стандартна мисъл, не ни вярвайте на стримата, които ще се редуваме от време на време да го водим този курс. По няколко причини. Първо, разсеяни сме, поне аз, за тях няма да говоря, поне аз съм силно разсеян. Друга причина е, че понеже курс седи на много отгоре минава през нещата. За да не задълбаваме и за да не става твърде потискащи, да не стигаме все пак до горната точка по възможност, ще пропускаме някои неща, които би могло и да са важни. Един вид, имайте го в предвид. В общи линии това е. Наблюдайте ни, решиме. Друго много важно нещо, понеже масово понякога не се случва, всеки един език, програма или каквото и да е в крайна сметка връща съобщение за грешка, Ruby връща смислени съобщения, когато има грешки, относително. Има изключения. Четат се, нали, важно е, това често помага да се оправи проблема.
И както вече споменах, Google е много як ресурс. Наскоро някъде гледах някаква статия от сорта на как да програмираме, като правим copy-paste от Google. Това почти работи и няма защо да се лъжеме. Google е удобно нещо, когато се чудите как става нещо, напишете го в Google, твърде вероятно е да получите отговора, който търсите. Комюнитито от хора, от други програмисти, както вече споменах, е много, много приятно. Всеки се опитва да напише някакви неща, хората отговарят на въпроси. Няма интерпретатор. За да отговарят хората на въпроси и реално, независимо на какво ниво се намира човек, е твърде вероятно да намери отговор на конкретния въпрос, който търси чрез Google. Най-вероятно ще отиде на Stack Overflow в този момент, но няма значение. Google търси и там. Всичко е много удобно. Едно време си спомням, нали, ми обясняха в университетите, вие сега днеска пишете Google и вадете от Википедия, ужас, ние ходим в библиотеките да четеме, ама пък в крайна сметка така е по-лесно, по-бързо работи. И може би последното нещо, което така много държа, че мисля, че трябва да се научи от самото начало, преди въобще да почне някой да пише какъвто и да е код, да го има в предвид, че кода, който се пише, трябва да се форматира. Има си правила, те са логични обикновено, не са сложни и на всичко отгоре текстовите редактори, в които ще пишеме код на Ruby, голяма част от тези неща ги правят вместо нас. Ще си говорим за форматиране в процеса на курса на по-простите работи, не знам откъде да видиш, за форматиране въобще. Но идеята е следната, значи това са две еднакви парчета код, нали, очевидно. Очевидно едното изглежда по-добре, т.е. първо получаваме чисто като визуално едно така по-голямо удоволствие от кода, който пишем, който е добре форматиран. Другото важно нещо е, че човешкото око, когато ви се налага да се разхождате из код, по-лесно намирате каквото ви трябва, защото разпознавате патърните и формите на кода. И отцветяването, което правят редакторите, също върши чудесна работа и в крайна сметка това ще ви спести много, много мъка. Ако не дай си Боже, след това някой друг трябва да работи върху вашия код, ще ви спести и много ругатни, нали, и всякакви други такива неща. Защото което ми напомня за живота, вселената и всичко останало, напомня ми за трите добродетеля на програмиста всъщност. Нали, това се свежда към втория добродетел, който е надменност. Знаете ли трите, в смисъл, има ли някой, който не знае трите добродетели? Добре, чудесно. Трите добродетели на програмиста са мързел. Аз затова си седа тук, въпреки че може би не... Надявам се да нямате против и се извинявам. Мързел, високомерие и нетърпение. Нали, и е напълно вярно. И са добродетели, обикновено се обяснението е следното. Мързел се състои в това, че един човек, който програмист закостенява, е готов да вкарва ужасно много усилия, да си автоматизира дейностите, така че повече не носи да ги прави. Или ако може и да не ги направи, още по-добре, но е готов да вкарва много усилия, за да не ги прави. И това, както знаем, е движеща сила. Нали, имаме автомобили, защото ни мързи да ходим, може би оттам е тръгнало. Нямам никаква идея. Високомерието е това, което ни кара да правим всичко възможно да произвеждаме качествен софтуер и да правим хубав, добре изглеждащ, работещ код, който работи както трябва. Защото не можем така вътрешно имаме усещане, че ако някой ще ни ругае за това, което сме правили, това не е готино. Пък ние сме по-големи бичове от това някой да ни ругае за кода, който сме написали. И нетърпението е това, че като има нещо ново интересно, което трябва да се направи, нямаш нетърпение да го направиш. Но в крайна сметка, това, което аз вярвам и това, което се опитваме да правим колкото се може на този курс, е да си играем, да се забавляваме с езика, който учиме и в крайна сметка, ако има късмет, нали, всеки, който не е, да си го превърне в супер забавна работа. Защото, нали, това е целта в крайна сметка. А това е защото може би много хора са го гледали, това е много старо, една много любима реклама, която много добре обяснява защо трябва да си играем повече и повече.
Всички пък не е смешно до мен. Това е положението. Рекламата е на Xbox, но много добре обяснява. В смисъл, съвсем сериозно. В крайна сметка човек минава му времето в работа, когато не го е кефила и независимо дали ще е програмиране или друга, нали, защото много хора мислят, че може и да не ги кефи програмирането. Тогава няма защо да го прави, защото в крайна сметка на финала се обръща и си казвам, що? Не на финала, ами когато и да е. Що го правих това 2 години, примерно, като всъщност не ми харесва. С което в още ни поприключвам въведението и общите приказки, които исках да ви кажа така за принципност. Тук днес имаме повече хора, които са по-напреднали, за да няма да ни е било безкрайно скучно. Целта беше да се зарибиме малко, да се мотивираме, не знам доколко ми се отдава. Отзаде, чувате ли ме? Някой ми спомена преди 1-2 дена, че говоря много тихо. Тома, а пък сега пак бях забравил. Нищо не се чува. Нямаше. Добре, предлагам да го повторим за последния ред сега цялото това нещо. Връщам презентацията. Този път не беше смислено. Това не беше нищо смислено, така или иначе. И трябва да направим една почивка няколко минутки. Да. Колко от вас пушат? Това ми е ужасно интересно. 1, 2, днеска е повече. Супер. Защото аз като пропушвах, аз съм пропушвал твърде рано, но като в училище, примерно в университета, всички пушеха. И примерно, като питаш кой не пуши, дигаха 2 души ръка. И ги сочат с пръст, да. Сега някакси наопак и много ме радва, нали? Абсолютно нищо лошо не казвам. И ще продължим с инсталации на Ruby, едитори и някакви такива неща, за да може да почнем. Колко да сте? После ще изкалира. Да. Който няма да си вземе вода, който му се слуши да пуши. Предполагам, че не е по-назначено. Не ще се събира тук. Вече за информацията отгоре. Това ще бъде микро, защото това ще е много хубаво. Това е добре. Правим задължителна почивка, но тази е промирана. На мен, ако ме открадат Gmail-ски акаунт, се намирам прав. Кажи колега, така ме бяха откраднали акаунта за някаква версия да беше биткоин. Охо! Изгорява. Биткоин wallet. Той беше купал, нали го беше събирал. Някакви долари. Ти също няма сега вече. Да, това е това да си купя. Аз ще изчакам, защото не мързи да ходя. Той ще трябва томата ли отвори? Добре, не можеш. Ще отворим, бе? Другото какво беше? Другото инсталираме малко. Да. И после почваме. Руби он Rails ли гледате нещо? Да, каква е Instagram за 30 минути. Да, има някакви такива туториали, много се готви. Толкова. Жестоки е Rails не случайно го предпочитат в стартъпите, защото можеш много бързо да стигнеш от точка 0 до точка 1. И поне едно време се смяташе, че да, ама след това ти е много трудно. Аз не съм намерил защо след това да е много трудно и мисля, че вече не се смята. И всъщност просто вече бърз. Помага много за някакви мандейни таскове, които са автоматизирани като си. Authentication, който правиш прямо за 3 минути. Примерно, да. Scaffold, който прави за секунди и половина, който не ти върши никаква работа. Scaffold ти ползва ли се сериозно някога? Не, ти върши никаква работа в приложение, но все пак ти е... Тя туториали са добро. Аз реално ще имам... Аз мисля, че това беше с блога, беше буквално 2 Scaffold. С кое? Блог за 18 минути, примерно, беше или за 12 минути. Те го махнаха, защото това вече остаря. Беше 2 Scaffold, на които промениха малко. Дали моделите направиха връзките. Така, трябва се. Аз се разходвам.
Само с Ruby, какви програми или там приложения може да се прави? Това го повтарям вече май за трети пъти. Реално погледнато, то е език за програмиране. Езика за програмирането е просто инструмент. Да, то е general purpose. Реално погледнато могат да се правят всяки работи, но реално погледнато Ruby се ползва най-много в Web Development. За сега, заради Rails, защото той го популяризира като език. Иначе може... За линка... Не, това се опитвам в момента да бягам малко от тия сравнения като цяло, нали... Езика е обектно ориентиран като цяло, всичко в Ruby е обект. Ако искаш да го сравниш с други езици, с всеки друг обектно ориентиран, който ти приема Java, не мога да сравняваш с функционални. Не, въпреки че можеш с функционални езици. С JavaScript и така нататък. Добре, Java, Objective-C, примерно, може да се сравнят. Пак имаш обекти, пак създаваш обекти, пак имаш атрибути на обектите, пак имаш функции, които се изпълняват от самите инстанции. Инициализираш инстанции на класовете и всичко, което е в обектните езици и малко повече, защото то наистина всичко там е обект. Ако дори цифрите, дори стринговете и всичко там, всичко в Ruby е обект. Да. Да видим. Не, всичко е наред. Това съм аз любители слушалки. Нещо с... А? Не те чух, извинявам. Забавна снимка. Те всичките са ми някакви. И не могат, ако не ти се смеят хората, как ще възприемат на сериозно? Не, това не беше правилно. Все едно. Добре, линка работи. Работи ли? Да. Ти даже не придумаш какво се Да, у нас се започваме всяка да става. Аз главно CSS-ото получи. Текстът ти в центъра. За Марс. Но къде? Стилите си беше Не си нищо. не, започвам защото такава е да се съвършността и ходи напред и си остава само за Два. Не става. Това е нивче.
Режима за събранираща чаши. Които работи ето ми часи джаза. И ще ми бъде тук смеяш езиците. Не стана. Това е сложно, как се мисли. Това се пише. Това е само началната страница, където не съм се занимавал. Те за които сте има да използвам. Просто е така си. Респонсив. Да, това е интересно. Ами ти не мога да го намериш. Не влезем в сайта на ето. Пусни музица. Да, нищо да е просто да ми какво ще бъде интересно. Имаш родителите. Не, трябва да е точно както в часовете. Ти би там на една точка. Ще се върнеш с света. Стигна към някакъв това. Цифри на род. Все пак на това ниво. Да. Това мишка да ми задача. Първо и второ чай са. Да също ниво. Дай пак лоу. Също минеш на това. Дали да мине колко? Дай хубаво да бъде. Най-сега да мине. Ще умреш? Не, значи да трябва да е сам. Като тръгне, трябва да дадеш команда да върви и да скача. Като стигне до трапеза да скача. Значи да ще караме така, защото само се блъскаш от него. И пак този е пак от другото. Каквото там ли?
Ще я пробваш по другия начин. Ти го препоръча сега. Количеството е много тъпо. Особено също е само действие. Как ще го направим, за да... Имаш условия, май да прави пътно действие на код. Да, имаш едно действие на код, или няма как да е само мув, защото това те блъска и умираш. Трябва да го дадеш на брак. Само се движи. Това се нарича curiosity. Това е curiosity, точно. Трябва да провериш точно граче пред него. В някакъв момент ще минаме през зифове и условни оператори. В някакъв момент ще минаме през зифове и такива неща и всъщност тогава вече стига до минаване на второ ниво. Да, те са учили, ама Slide.com. Пишат се проверява. Аз трябва да правя нещо, но забравих какво. Запиши си. Какво е това? Да, на Google заставката това е нещо. Събрахме ли се? Май да. Добре, айде да продължаваме нататъка. Ще ви разкажа за какви инструменти, да кажем, ще използваме за този курс и подозирам, че и нататък може да използвате същите. Ще държиме минимум от инструменти на минимум, понеже не искаме да се занимаваме с това да учим инструменти, в които да пишете код или някакви неща, искаме да учим езика. И затова няма да се занимаваме с излишни работи. В този повече използваме три неща реално ни трябват. Трябва ни някакъв текстов едитор. Реално и Notepad, примерно на Windows юзерите върши работа и каквото и да е най-просто. Ние ще използваме нещо, една идея малко по-не толкова просто, колкото е Notepad. Нещо да кажем на нивото на Notepad++ в Windows. Между другото, как се разправим операционните системи? Тук има Windows, macOS. Windows? Не, ти кой беше с macOS? Да, отзаде ти си macOS. Linux, супер сме. Просто питам да си знам. Друго нещо, което ни трябва, това е терминал. Всяка оперативна система си има някакъв вид терминал. И сега тук е въпрос, има ли някой, който никога не е пускал терминал или го е пускал и е казвал какво е това? Ти? Някой друг? Двама? Окей. И третото нещо е тъй наречения Ruby Runtime. За тук може би трябва да спомена в крайна сметка какво представлява един език за програмиране от крайна гледна точка на runtime. Един език се състои от три понятия, да кажем, три неща. Едното е самия език, в смисъл синтаксиса и граматиката, да кажем, на езика. В смисъл седнал един човек и е казал, аз сега ще направя един език, който ще се използва по такъв и такъв начин и ще се пише еди как си, за да се случва еди какво си. На чисто идейно ниво, как работи този език за програмиране. Второто нещо, което е необходимо и пак се смята за същия този език, това е една програма, която да изпълнява нещата, които пишете. Най-обикновена програма при всички случаи прави разни неща, но вие и подавате написан код на тази програма и тя по една или друга форма го изпълнява. И това е Ruby Runtime, тъй наречения. И третото нещо, за което ще говорим после, е, че когато човек създаде езика, след това създава още разни готови, написани неща, които вие използвате на готово, като примерно числа, текст, някакви такива неща, с които да работите с този текст, които влизат в ядрото на езика, един вид се води, и всъщност те също са език. И човек обикновено научи тези трите неща на куп и понякога не усеща разликата. За текстов редактор ние сме изправили ето това нещо, Atom, защото е просто текстов редактор. Има две-три неща, които са малко по-полезни от най-обикновения Notepad. Това е възможността да си отворите директория отстрани, да виждате дърво с файлове, понеже понякога една програма се състои от повече от един файл и е удобно да ги имате на едно място. И имате табове, т.е. имате възможност да отворите 2-3 файла едновременно и само да си ги сменяте и да не прехвърляте. Оттам нататък е просто текстов редактор, почти който разпознава езика, на който пишете
и отсветява разни неща в малко по-хубав цвят, за да получите това визуално усещане, когато пишете. И ви помага малко с подреждането. Слага неща по-навътре, по-навън. И всъщност това не е задължителен редактор, който ние сега препоръчваме за курса. Всеки може да си избере нещо друго, особено някой, който вече има опит. Но който иска да си го инсталира, сега е момента, в смисъл за това ще правим. Пречи ли да имаш повече от един? Не. Окей. Да, не знам дали рутер ще се прави. Айде да пробваме. Отворете един Atom.io, освен ако някой няма някакви други. Има ли някой, който не иска да ползва Atom, има си нещо, иска да си ползва него? Брекет се. Окей. Вършеше работа, аз не знаех между другото. Някой друг? Sublime, идеално, да. И аз се Sublime и се го пробвам. Автоматът любимия. Пожелание? Окей. Той не е много тежък този. Atom ли? Да, Atom Не. е написан на JavaScript и върви по engine на Chrome. Така че реално погледнато, ако имаш браузър, е толкова тежък. Не е по-тежък от браузър, да. В някои случаи, да, смисъл принцип на браузър ще не са отнали. Така да фанеш Firefox и тази глупа, която да си. Иначе да. Добре, другите ще пробват ли? Не е идея. Или... Не е идея обаче да... Добре. Не индексира файлове. 4 минути показва, че го дърпа. Идеални сме. С много падаш и много това, ако го използвам. Няма да правим толкова сложни неща. Въпросът е нещо да ти отсветява. Аз съм разказал, Като цяло е готино. Ако искаш това да пропусна с Atom, защото то така или иначе... Така или иначе днеска няма да ни трябва, ама да го имаме в предвид. Втори инструмент, който ще използваме, тук съм сложил Windows конзола, не знам защо, въпреки че препоръчваме Linux или macOS за писане на Ruby, ама нищо не пречи и в Windows. Конзолата има 3 неща, които ще трябва да научите, само 3 са. Това са CD, това е команда за смяна на директория, сега ще пуснем малко да се поиграеме. В Windows е dir, в Linux и Mac OS, това е команда, която ви показва какво има в текущата директория. И бутона Tab, който помага. Не е толкова задължителен, но помага много. Принципът какъв е, ще си отворя с примерно една конзола. И да кажем нещо такова. Хубаво е, който не е запознат да се отвори. Правим нещата, които правим. Принципът е следния. В конзолата, когато пускате нещо през конзола, трябва да се намирате на мястото, на което то се намира. Както когато ходите в един такъв примерно Windows Explorer или някакъв какъвто и да е файлов браузър. Отивате, ако искате да отворите снимка, отивате в директорията, в която е снимката и отваряте. Тук сменяте директории, като просто цъкате напред-назад, докато тук пишете CD. Принципът е същия, примерно аз мога да му кажа CD Downloads и отида в Downloads и ще бъде точно същото, все едно съм дошъл тук. За какво ви трябва това? За да може като си напишете програмата и си я запазите в някакъв файл, да отидете до място, където се намира това програма. Друго нещо, което е полезно е LS на Linux, dir на Windows, за да видите какво има във файла. Т.е. реално, като отворите папката, тук виждате нещата и ги разглеждате, в конзола трябва да му кажете, окей, покажи ми какво има тук и тя ви показва. Полезно е, в смисъл понякога все пак искате да видите дали сте на правилното място, дали ще намерите нещата, които имате. И третото нещо е бутонът Tab, който е много полезен, защото той дописва вместо вас разни неща. Например, ако да кажете CD и искам да отида в Downloads, мога да напиша DLV и да напиша Tab и той ще го допише. Защото иначе става много писане, особено ако почнете да пускате разни неща. Включително ако имате, той дописва това, което намери, ако имате повече от едно неща с D, той ви показва, не дописва, казва, ви имаме 3 варианта и ти почва да дописваш. Окей, тогава да е с D и те накараме и там, пак има няколко и на финала го нацелва. Това са трите неща, които се радват в конзола. Конзола няма да инсталираме, всеки си има и след малко ще пуснем, за да напишем нашия Hello World, любимата програма на всички. И третото нещо, което ни трябва, това е Ruby Runtime, което пък сега препоръчвам да го инсталираме сега, поне да опитаме, ако не падне рутера. Ако падне рутера,
Ще импровизираме, да, ще го дигнем. Ще го удариме. Първото нещо, което правим е пускаме конзола, за да проверим дали все пак нямаме Ruby. Примерно в macOS има Ruby, което ни върши идеална работа за курса и няма нужда да се инсталира. А пък понякога се случва да имате по някаква причина, без да сте разбрали защо, а понякога просто сте окачили, защото знаете, че идвате на курс по Ruby. И това просто ще направим проверка. Това е команда, която ни връща версията на Ruby, която е инсталирана. Не, няма нужда. Ако имаш ли някаква вече? Не, няма, просто в сайта. Окей. В сайта има не най-новата, но върши идеална работа. Моля? Идеално. Две-три е последната мисъл. Ако при нас ще напише нещо грешно, ако я няма, просто ще ви се отговори, че няма така команда Ruby. Имаме ли хора без Ruby? Имаме, нали? Един, два, имаме. Сега, за хората на Windows, отваряте този линк, сваляте си екзето оттам и го инсталирате в общи линии. Там имаш някакви неща, трябваше да се нацъкват. Трябва да се нацъка да ти вкара екзекютабълите в Bing. Имаше 3 неща за нацъкване и 3-те се нацъкват и така се инсталират. Това е за Windows. Малко опитам повече едни и същи неща. Човек без Ruby на Linux имаме ли? Ето имаме само един Linux, там ще мисля, че Окей. Някой, който хем няма Ruby, хем е на Linux. Нямаме, пропускаме. Тук има една ситуация. Има инсталирано Ruby, пак не му показва. Как разбра, че има инсталирано Ruby? Ами аз му го инсталирам. Не бих разчитал. Ако искате да отида оттам, ако не, само си обърни компютъра да видя какво става. Ето, колето влезе. Някой, ако нещо да се опира. И след тук ще правим една пауза от няколко минутки, в която ще изчакаме който няма да проима. За да мога продължим на това. Преди. Да, ма работеше. Само ще. Мисля, че да, Ruby is not recognized as Просто свали пак, да, не знам какво да правим в момента. При Windows. Това направи, свали го пак, инсталирай го отгоре. Не, днеска сте го изпирали. Не, днеска Защото трябва да се ресне майцама да се инсталира веднага, за да захара. Ама той явно е ресен. Не, днеска не е отпадна. Мога да разберам. Окей, сега съжалявам за скуката за хората, които няма да инсталират. Извинявай, кое? Това ли? Програма като е написана Е това. Сега ще ти... Да, дай го. Да, идеално. А да разпозна Ruby минус... Я дай Ruby интервал минус V. Само. Минус V. Интервал минус V. А какво трябва, като пуснеш приема това и то работи? Пробвай това последното да пише, да. Това вече е странно. Не, ти напиши само Ruby всъщност. Какво ти реслагаш? Това е друго тире. Какво ти реслагаш? Е това. Трябва да е дълше. Това команда се няма значение, значи, що ме това, което изпълнява това да реално. Добре, скажем така, както казах, това е малко подробно се, но няма да ги Дай, ще изчакаме 5 минутки. Сега като се замисля, това беше момента да направим почивка. Това беше момента за почивка. В смисъл, вие щехте инсталирате, ние щехме да почиваме. А сега един път почивахме и сега ще чакаме. Няма лошо, не? На здраве.
Нали да, през Да. големи. Големия бутон сваля, каквото сваля. Сигурно се достатъчно нова версия, ние не разчитаме на някакви мега нови неща. Еми, след това 2.4. Ама хи 64 е това или другото? Еми, зависи каква ти е операционната система. Седмица 64 бита. 2.3.0, идеално, 2.2.4 върши работа. Ама защото се различни 2.3.0, нали беше някакво различно? Нищо не е, окей, поддържат старите работи. Да, наред. Ама чакам да виждам дали си 64 бита. След като говорим за думички, програмата, която изпълнява кода в случая на Ruby, се нарича интерпретатор. Атом това е текстов едитор. Това е нещо, което Notepad. Не са различни. Те могат да са различни на Python с двойните натурачи единични кавички. Къде гледаш? Да, значи като 64 бита, кое трябва? Това в случая. Хикс 84. 64. Дали? Мога да си пробвам. Аз ти казах смисъл, ако говориш за алкохол, трябва да е много малко и тогава по-добре не си заслужава. И сега, защото имам книга и се същия начин както е написано там. И после стана, обаче първото упражнение беше да кодираш нещо и не успях и се опитвам и не мога да го направя, защото не знам как става. Аз съм да Да, това е физическото и двата. Това му казвам, че това е инсталирано на Ruby, се едно на Python, на някакво черно петно и въвежда се. Само за да следа процеса, може ли пак да ви питам кой в момента инсталира Ruby? Ти? 4. Добре, нали ще кажете, като го инсталирате и казвате готов съм? Да? Окей, значи останаха 3. Окей. Как се запазва? Ако си напишеш някакво огромно приложение, нещо, ще трябва файлове, подредени директории. В смисъл, вие там Ruby ли инсталирате? Много сериозна дискусия. Готови сте? Окей. Някой не готов още? Окей. Просто това е нещо, което ще ползвам. Готови сме, майче, с изключение на тебе. Добре, ти имаш, извинявай. Окей, ами... Чакай. Ще го запишем, да го правим, ще го изпълним. Просто като изпълняваш, трябва целият да директор. Просто да си директор, да ще го усещате. Няма такова специално място. Да, почни от начало. Просто трябва да се рестартира. След като си инсталира това нещо, трябва да се рестартира шелът, терминал. Или Windows, как се нарича това? Command prompt. Като го рестартираш, ще трябва да се Ами, мисля, че да. Айде. Да се върна. За 8 готови сме? Yes. Окей, за всеки, който се е инсталирал след това пуска отново същото, само за да видим, че всичко е наред. Пуснахте ли го, Том? Пускахте ли Ruby Version да видите, че работи? Окей, след това може да пробваме да изпълним някакъв код. Какво се случва тук? Викате Ruby интерпретатора или runtime, това, което инсталирахме току-що. Подавате му команда за изпълни, буквално, и в кавички му казвате какво да изпълни. Това тук е Ruby код на практика. Той прави нещо много просто. Командата puts просто изписва на екрана това, което и се подаде. И не е безкрайно интересно. Тук за какво е? Ами, изпълни. Минус е. И това е последното нещо, което ще направим, за да видим, инсталирано е, екзекютва. Пускаме два пъти грантоман.
това, което се случва, puts просто изписва това, което са му казали. И пример хубав е 1, 2, 3, ама мисля, че сега е момента да кажем текста се слага в двойни кавички, мисля, че трябва да направим ето така. И да ни се маха от глава. Какво направих сега? Да, всичко е наред. И да ни се маха от главата Hello World, да кажем, че сме го написали. Това е, може би, най-простият начин да пуснете парче Ruby код, който мисля, че няма да използваме никога повече, освен не сега. Я само удари един контрол C да нещо. Контрол C, да. Само рестартирай конзолата, отвори отново. Сори, извиняй. Това е най-простият начин да пуснете какъвто и да е Ruby код в конзола. Няма да го ползваме от тук нататък, защото реално не може да напишем много код по този начин и не е забавно. Е, тук е право, да. Защото нещо е тези път нямаше, ще чуя какво на други места. Чай да вляза там, къде ставаше. Окей, стана ли? Този слайд може да е леко нелеп за всеки човек с опит, обаче реално какво ще правиме? Коле, една идея малко по-тихо. Аз не се чувам. Не, няма нищо. Какво ще правим реално тук на този курс, когато пишеме нещо? Отваряме си текстов редактор или ще отваряме нещо друго, което ще видим на следващия слайд. В случая аз си отворя Atom. Отваряме си Atom. Изглежда по този начин. Ще го свия леко, не мога да оцеля. Отваряме си Atom. Написваме си някакъв код. Ще напишем пак Hello World, мисля, че е добър пример. Запазваме си файла. Запазваме си файла някъде в някаква директория, която ние си я знаем коя е. В случая аз си я запаза ето тук си я запаза. Кръщаваме го както си искаме. Едно Ruby RB. Запазваме го. След което си отваряме терминала. Отиваме в тази директория с CD. Аз съм в нея реално. Но ако не съм, щях да отида с CD. След което пускаме, казваме на Ruby да изпълни файла, който създадохме. Файла ни се казва RubyRB. Може би трябваше да го кръста с друго име, за да няма повторение, но казваме Ruby, изпълни ми файла ruby.rb. Файловете винаги кръщавайте с RB, за да... Съкръщение от Ruby, разширение за файла, така че редакторите се ориентират, че това е Ruby и го отцветяват. И не само редакторите, да. И го отцветяват и така нататък. Това ни казва, че е Ruby. Да, важно е да слагате отзаде, цъкам Enter и той се изпълнява. Да. След което в някакъв момент решаваме, че не сме искали да напишем Ruby World. Ако го сложим с единични кавички, дали ще стане? Да, ще стане. Защото може да не стане. Други езици не излиза по някакъв път така. След което отиваме обратно. Примерно решаваме, че искаме нещо друго да напишеме. Отиваме обратно в редактора. Примерно забравили сме удивителна. Редактираме, сейваме, пускаме отново. Окей, стана, щастливи сме. След което решаваме да видим дали стане с единични кавички. Оказва се, че правиме го в единични кавички. Пускаме, пак работи, всичко е наред. Почти това, което се случва. Човек пише код, пуска го, вижда, че не работи, връща се, вижда го, че пак не работи, оправя го, напред-назад ходи. Ако ще някаква ерор ще им даде, разбира се. Ще бъде достатъчно. Пиша нещо по-странно. Връщам се, пускам и ми казва, да, ама няма такъв метод. Да, супер, окей. Това е секунда.
Нямаш калкулатор, това ти прекомпилира нещата, след това го посвещиш. Когато казваш на изпълнение това парче код, това е по-различно. Сега, Когато шелф имат някакъв скъпан живот, То, тия са дълги, айде за после. След 5-10 минути приключваме и минаваме на въпроси и разговори, така. Ние си говорим 20 минути. Аз това не чух. Да смисъл сам и такова, може би аз говоря много тихо. Окей, за да правим това workflow, ще използваме два много мощни инструмента. Това са Alt и Tab в Windows и стрелка нагоре Enter. Принципът е следния: с Alt и Tab си прехвърляме прозорството да ни е по-бързо, а с стрелка нагоре ще викаме последната команда. Това е. И в общи линии цялото това нещо се свежда до следното нещо. Пишете някакъв код, редактирате, примерно Hello Ruby, запазвате Alt и Tab, за да си отворите конзола, стрелка нагоре Enter, работи. Alt и Tab, защото сте пропуснали още 4 удивителни, за любителите на много удивителни. Alt и Tab, пускате, работи. Това са нещата, които ще ползваме в този курс. Сведени са до абсолютния минимум. Това, между другото, понеже това е трета група, всеки път казвам, това са нещата, след което отивам да видя има ли следващ слайд и там виждам, не са това, има още едно нещо. Да се го забравям, това е много важно. Това е тъй наречения Interactive Ruby Shell. Това е едно място, където можете директно в конзолата да пишете и той всеки ред директно ви го изпълнява. Изключително удобен е за играене, да си поиграете малко, да видите кое как става и да не правите Alt и Tab, докато не видите нещата как стават и тогава да ги напишете в файла. Ще използваме доста това нещо. Всеки, който се инсталира Ruby, вече го има. Пуска се като напишете ERB. ERB в общи линии само сменя ето тук промпта. И вече това нещо вече разбира Ruby. И тук можете на същия принцип да напишете Ruby Hello World. Написахме твърде много Hello World. По принцип в момента няма, по принцип има малка разлика, но в момента не. Работи. Може да напишете нещо друго. Можете да му кажете да изпише 3 по 3. Само че трябва да се научи да пише 3. Само че трябва да... Е така само да направиш, нали? Причината е в Shell-а, виж, има една дребна разлика. Първия път ти изписва 3 и отдолу ти слага още един ред. А втория път директно ти слага, ти изписва 9. Втория път директно ти слага 9. Да. Ако му сложим 7 звездички, то няма много сметни, сигурно. 7 какво? Примерно 3 и 7 такива звездички за умножение. С 7 няма да стане, но ще стане с 2 ще стане нещо. Това е разликата, така и така поне става на въпрос. Interactive Ruby Shell изпълнява всеки един ред и на всяка една команда, за сега ще наричаме команда, която вие подавате на този ред, тя връща някакъв резултат. В случая ние казваме puts 3 по 3, това означава, че ще се сметне 3 по 3, ще получим 9, това нещо се изпише на екрана, а командата puts връща нищо, това е нищото, ще говорим за нищото в Ruby, и затова тук има два реда. В случая имаме само 3 по 3, това директно връща 9 и той ни казва 9. Ще говорим за това малко по-натам. За сега просто имайте предвид, че има лека разлика между едното и другото. Може да ползвате което ви е по-удобно, според ситуацията. Ако му дам примерно put 3 излиза 27, може би се сещате вече какво прави 2 звездички. Да, умножава 3 по 3, 9 и 9 по 3. Качва напред. Стига на степен. Една звездичка умножение, 2 звездички е степен. 9 делено на кой на черта е деление.
Ще изтрещи. Ще каже не мога. Но пък има някои други забавни неща, които могат да се правят. Въпреки, че това е интересно, защото защо с 3 звездички не става? Защото какво означава 3 звездички? В смисъл, една звездичка умножение, просто това разбира, 2 звездички дигане на степен. И това се е команда. 3 звездички, няма такава команда в Ruby. Те работят и с една и две. Ако направим 3 по нещо, ще ти кажа, съжалявам, обаче не мога, защото не мога да умножа номер с текст. Ако направим текст по номер обаче, това поне ще беше любопитно, той вече знае какво да направи с текста 3 пъти и просто го повтаря. Това е просто обмъкване. И тези неща ще ги разгледам. Приема ги като команда и казва, не разбирам какво искаш да ми кажеш в общи линии. Малко по-различно. За да излезете от TRB, Exit, излизате и пак можете да правите CD, примерно. И всъщност, това мислим да приключим за днеска. Имаме инструментите, с които ще учим Ruby. Изгледахме 2 клипчета смешни, надявам се, че сме се забавлявали. Погубихме си времето в най-добрия смисъл на думата. Надявам се. Положително губене на време в игри. И така. Сега това, което имаме като адженда, да кажем, курса сме го предвидили в един такъв формат около 3 учебни часа, това май ви го казах, 1 час да си говорим каквото си искаме. Така че сега е момента. Някой нещо остана ли му интересно до тук? Някой нещо иска ли да пита, нещо да ни напсува, да ни наругае? Аз имам един организационен въпрос, ако не мога да дойда някой ден, събота, сряда, това съм ги включил на всички, мога да дойда правилно с друга група в 5? Нещо от този рода. Всъщност да. Да, няма проблем. Даже ще видим колко хора ще оставяме на финала. Може и да се опитаме да се разместваме, но няма да го мислиме. Някакъв мейл или нещо от този род може да дадеш, за да ти кажем предварително. На сайта има един мейл, на него директно може да пишеш, чета го. Добре. Едно уточнение е, че примерно както днеска е сряда, нали? Както днеска е сряда, четвъртък вече ще бъде друго. Тоест сряда е последния ден, в който може да хванеш първата лекция за седмица. Да, добре, супер. Голям проблем е, ако не успеем да присъстваме. Доста често събота неделя хора по обект, най-вероятно някоя събота неделя да е голям проблем. Слайдовете ги има и там в сайта там slides.com наклона note-enter и така нататък. Слайдовете са там, т.е. може да ги прегледаш. Препоръчвам ти да ги преглеждаш. Сега слайдовете са много отгоре. Не са от уния слайдове, деца само текст, нали, които се очакваше, че аз трябва да седя и да ги чета, нали, защото такова. Но слайдовете върват по една книга, която също има там в линковете. Чакай само да отворя. Да ви обясните за мен. Да, и всъщност директно в тази книга можеш да отвориш и да прочетеш и си в... Епизоди си в час, да, абсолютно. Освен това ще отнеме малко по-малко време, аз нали много барбора. Там ще го прочетеш набързо и си в час, да, точно. Ако нещо има, аз не ги мога питаш като дойдеш следващия път, няма проблем. Също така, да. Като цяло се опитваме да вървим плавно, за да е весело и да не ви губи ужасно много време, ако не искате да ви губи време, от личното време. В същото време има достатъчно много материали, така че ако все пак искате, има къде да се задълбае. Аз лично препоръчвам задълбаване, защото тук се покриват наистина много основите. По-добре е да се позадълбае леко. Колко месеца беше само? 2 месеца? Един е това, а следващия курс с Ruby on Rails той вече е 2. 2 месеца? Да. От кога почва? Като приключи този малко след това. Накрая изпита, ние ли си правим, ако не мога на 9 или мога на 8 да се правя този? Ще се разберем в движение. Изпита ще го измислиме. Да, не знам дали пише на сайта, предвидили сме го в следния формат. Понеже мисля, че не споменах, но правим един курс след този.
И това е един вид подготовка за хора, които нямат опит. А другия курс е за хора, които имат някакъв не много голям опит. Накрая на този курс ще направим един изпит, който не е задължителен. В смисъл, самия курс не е задължителен в крайна сметка. Изпита е платен, издаваме сертификат за Junior Ruby курс, минат и издържан изпит. И изпита струваше, само да ви излъжа, но мисля, че няма да ви излъжа, изпита струваше 50 лева. Като идеята е, че ако след това запишете следващия курс, тези 50 лева ще ви бъдат дадени като отстъпка. Тоест всеки, който иска да продължава с Ruby on Rails е бонус. Всеки, който не иска, вече не е, но нали, това е плана. Някакви други въпроси? Аз имам проблем с запаметяването в Figma. Не се случва ли? Сега Колето ще помага. Нещо друго? RB-то от всякъде ли може да се стартира или трябва да си в център точки? От всякъде. Да. Той ти влиза в пъти, можеш от всякъде да си пишеш директно вътре. Доста ще го ползваме, доста ще пишем в RB, защото ние тук ще правим малки кодчета по един-два реда, колкото да се поиграме. Ако се в RB-то повече от един ред? Работи. Мисля, в RB-то мога да направиш многоредово нещо от сорта на... да знам. Това са вече два реда, но е едно парче код реално. И се казва ASD и чак на третия ред, когато разбра. Това е нещото, което връща Dev. Не му обръщате внимание за сега на това нещо, ще поговорим малко. Ruby има една особеност, в най-добрия смисъл на думата, много хубава особеност, заради която се случва това нещо, но ще го поговорим малко по-към края дори. Но в общи линии направих си метод, с който се казва ASD и като го напиша и той ми връща Dev. Говоряки за автоматизация, добре. Малко смисъл, дори мога да намразят въпроса на някакви задания или нещо това ще давате ли? Те няма що да намразят, и така няма да са задължителни. Да, ще даваме някакви задачки дребни, ще оставяме. И най-вероятно така ще се получи. Всеки следващ път ще обсъждаме в началото малко по тези неща, които са били оставени. Добре, супер. Ако не задание да време. Нямаме днес. Да минем второ ниво на играта. Второ ниво на играта е много добре. И е много гадно, аз не мога. Второ ниво на играта, вероятно, между другото, това, което е за второ ниво на играта, случи към средата на курса, така по спомени. Значи можеш по една команда да изпълняваш, едната нали е така, другата ти е това коденето. Обаче като направиш така, да прави по-едно квадратче напред и само като направиш му, той почва да се блъска в това. Логиката е, че трябва да провериш дали има чудовище и ако има чудовище го бие, а ако няма ходи. Това е идеята. Тук дадем сам чит-чита. То там го пише, то отгоре го пише на нивото. Добре, нещо друго? Някой? Тримата сме на среща. Може ли да ви задам един въпрос, така, ако може много честно да ми отговорите? От вас тук, кой няма да се върне на този курс повече? Има ли някой, т.е.? Ако има. Съвсем честно, в смисъл никой не се обижда, просто питам, за да си знаем. Добре. Окей. Тоест 10 беше, да? Следващото. Знаеш, че забравих да проверя. Не е смисъл да би нещо да е на... Наистина не помня. Не, няма. Каквото е на сайта е това, но аз не съм го гледал. Супер. Какво пише? Къде е съботата? Събота от 10 сутрин. Къде го видя? Като при... Надолу ли? Дясно. Ай, там подпише. Събота от 10. Отдолу подписа. Тук. Събота в 10. Идеално, значи сме в 10. Защото ще ни е първата събота, аз не се готвя предварително, нали? Като дойде момента, в петък вечерта ще я да погледна кога трябва да си. Ако няма нещо друго, благодаря за вниманието. Надяваме се... Ще пишем повече. Слайдовете ги има, книгите ги има. Ще пишеме код, не много. От хората, които са по-напреднали, мисъл, също ще продължите да идвате.
Установих, че това е удобно на Python. Има прилика, да. Има. Има това, където е... Къде го беше? Трудно също като на Python, просто пише, това е черно петно и пише. Мисля, че да. И е подобно на Python. Да, но това просто пише Python, а това пише Ruby, по същия начин си лъжи. Само, че на Python, второто ми упражнение в книгата ми пише, че трябва да е кодировка на файл или на нещо такова. И от тях 8. И не мога да го направя. Кой пише? Много има пише, но трябва да се опитваш много пъти. Аз се опитах 4-5 пъти и ги давам масата. Тук ще го избегнем. Аз не дойдох тук, защото те пише са подобни и аз съм науча много от тази основа, ще ми е по-лесно и за много. Подобни са много яко, освен това, защото колкото Python девелопери познават, тъй като цяло много обичат Python и не искат да учат друг език. Колкото Ruby девелопери познават, казват същото. Това ми е любимия език, не ще да се виждам с друг повече. Да, те са много интересни. И двата явно са много. Хората не са още много в част на това езика, защото Python е много само от 2014. Не, Python е доста стар. Не, всъщност... И Ruby е някъде там. Да, но не е като защитник. По-модерни. Довиждане и до събота ще се видим. Аз както казвам, съм силно мързелив и пак ще си седна. И ми да. Ти не знаеш дали го се оставя. Що да не оставя? Аз не ще това да. Аз знаеш какво се... Освен това се скоростта да бъде някакви хора да не Кое? Ами то е много бавен в момента, не знам какво става. И аз не знам, да ще го взема какво Две други неща, едното езика, смяната на езика да не можах да го направя. С бутони, с фаст окей. Окей. И другото е, дали има как да му ограничим достъп до интернет, защото те могат да го използват за... Чао! Приятна вечер! Ползват не по предназначение. Какво е това? Шеф се дразни. Какво само този сайт да мога да се отваря и нищо друго? То даже не е като сайт, аз съм го изкарал като иконка на десктоп. Да, и само това и нищо друго. Да. Защото аз им позволя, че те го заплачват с нещо. Може да порно нещо да свалят, нали че? Няма такива по сайта за залози влизат много. Верно. Да, и те са пъцали с цяло. Яко. Добре, другия път и за мен бираш, ама така. Добре. Не, шегувам се. Сега като се замисля, вероятно ще го направиш, нали, така че... Може после. Ама мисля, че не днес. Тук гледам как ще го зависи. Чао, чао.